Духът на коледно-новогодишните празници витае навсякъде около нас. Той ще витае на входа на Морската градина в събота. Там ще бъде даден старта на щафетното коледно карнавално бягане, което освен състезателен има изключителен празничен характер. Награди, вкусоти и още много изненади очакват участниците в инициативата, за която повече ще ни разкажат организаторите от Iron, Красимира Маркович и Николай Колев, които са вече в нашето студио. Добро утро! Добро утро! Радвам се така, че сте в нашото студио, за да ни разкажете за това прекрасно събитие, което предстои в съботния ден във Варна. Да кажем, първото такова карнавално гадене ли или не? Добро утро на всички зрители. Това, за наша радост, е шесто поредно издание. Така се получи като традиция. Всяка година от 2014 година ние провеждаме коледно карнавално бягане в различни формати. Тази година то ще бъде щафетно, като има отборен характер. Ще има отборен характер. Между другото, да кажем някои думи за регламента, доколкото разбрахме, по трима души на отбор, нали така? Да, точно така. Отборите ще бъдат по трима души, като единственото условие, което поставяме ние, е във всеки отбор да има поне една жена, т.е. може и целият отбор да е женски, но минимум е една жена, за да има равнопоставеност, понеже идват някои, които са по-тренирани, и когато съберат изцяло мъже, нормално е в повече случаи да спечелят. Затова малко еднаквяваме възможностите. Като акцента е върху семейния характер, върху приятелския дух да се съберат хора. А дори да има хора, които не могат да съберат отбор, със сигурност има и други такива, така че могат да заповядат на място и ние там ще ги комбинираме и ще имат възможност да се запознаят с нови хора. Да, да се завържат приятелства. Точно, да. Ето да се съберат отбори, които, хора, които не се познават, да бягат в един отбор. Какви са изискванията към участниците? Доколкото разбрахме, трябва да имат костюми, нали така? Да, първо да кажем, че в събитието няма ограничение за включване. Добре дошли са всички, включително и най-малките. За тях това е доста атрактивно, тъй като става много весело, много шарено. Едно от условията е участниците да бъдат облечени в коледни костюми или да носят върху себе си коледни атрибути, шапки, еленски рога, както ние даваме пример в момента. И също така, други изисквания няма. Весели костюми. Интересното е, че правим също така и като състезание между костюми. Накрая оценяваме и награждаваме най-весели и най-атрактивния костюм. Тоест, понякога да. Е много трудно даже да вземем решение, защото доста въображение имат нашите участници и става много забавно. Тоест дори да не можеш да спечелиш бягането, но пък можеш да спечелиш награда за оригинален костюм. Така или иначе, наградата в бягането е изцяло символична. В смисъл, първото място получават една призови медали, съответно, за да ги отличим. А всичко останало и основното всъщност е колективното и колективният дух, който се генерира цялото мероприятие. Има ли така през годините интересни костюми, много любопитни, така атрактивни, какво показва практиката? О, има. Винаги така сме оставали изненадани. Интересното е, че са различни. Явно това събитие провокира не само спортния дух, но и въображението и така малко идеята хората да направят нещо по-различно. Да. Имало и дядо мразовци, снежанки, имали сме хора, които са идвали само по шорти, само на полито в студено време, да. Еленчета. Въобще много оригинални неща, които въобще на нас не бяха ни хрумвали, сме ги виждали. Сега ще видим тази година как ще стане. Със сигурност ще бъде интересно да ни разкажете малко за самото трасе и за самото бягане. Самото трасе всъщност е обиколки. Заради това е щафетно бягане. Обиколката е около 400-450 метра, около Морско казино, на хола на Морската градина. Като идеята е, отборите, които са по трима, всеки от отбора прави по една обиколка, предава щафетата на следващия човек, той прави още една, на третия човек и така всеки прави по 4 обиколки, всеки от отбора. Тоест, общо се пада по 12 обиколки за целия отбор. И цялото мероприятие трае между 20 и 40 минути, в зависимост, нали, кой колко бързо може, кой колко, нали, иска да бърза.
И това е общо взето цялото. И ще има класиране в реално време. Също така сме направили отчитане, за да може все пак тези, които искат да следят, нали, как се спрямо останалите, да могат да го видят и това. Да, пък и това допълнително мотивира, като виж, че примерно изоставаш във времето. Нали, да. Интересно, ето казахте, мъжете, много голяма част от тях са натренирани. Аз вярвам, че има и доста натренирани жени обаче. Има. Някои от всъщност шампиони по бягане в България, та дори и в чужбина също така участва в наши мероприятия и участват и в точно този такъв по-коледен и по-празничен формат. Така че ще видим, тази година може би ще участват пак и някои от тях. Но, както казвам, те, даже и дори те в този формат не участват толкова за наградите и за първото място, колкото наистина за веселата част. За шоуто, както се казва. Шоуто, да. Деца? Има ли голям интерес от страна на децата? Да, има. През годините винаги са се включвали деца. Даже и най-мънички с родителите са едвам проходили, провървяват, пробягват дистанцията. Нали, то наистина е за това да се включат в движението и в купона, буквално, празничния купон. Да. Случва ли се често отборите, да речем, да бъдат съставени от едно семейство? Майка, баща, дете? Да. Точно това всъщност е акцента, който вече благодарение на толкова години, че го организираме редовно. Доста хора точно така се организират. Семейно, приятелски кръгове или често просто така запознанства някакви, които са завързали от известно време и се комбинират отборите. Нали? Както казах, има и хора, които на място се комбинират и сме ги комбинирали неведнъж. И тогава се запознават. Не едно приятелство са завързали и са станали доста... са прераснали с нещо доста повече по този начин, така че е много хубаво. А самото трасе ще е да кажа, че 400 метра е съвсем постижимо за всеки. То не е необходимо дори да се избяга, може да се обходи просто. Така че всеки може да дойде по възможности на абсолютно всеки. Предвидили сме го по-скоро като празничен дух и като символ на движението, отколкото като някакво състезание. Да. Важно нещо за участниците, как могат да се записат те на място или предварително необходимо? Записването ще бъде на място един час преди старта на събитието, 9:30, всички могат да дойдат, да се запишат, да си вземат стартовите номера. Хубаво е предварително да помислят за вече готовите отбори, за име на отбора. Става много забавно, когато всеки си има различно име, после съм и обявяването съответно на отбора по име. Става много забавно и интересно. Като няма ограничение, всички са добре дошли да не се притесняват, ако нямат съотборник на старт-финала, да. Ние ще се погрижим за това. Ако нямат костюм обаче, сега ако някой дойде случайно там минава и реши, че ще се запише. Няма проблеми, никога не сме няма да върнем никога, да. Тези 6 години. Така че всеки е добре дошъл. Костюма е допълнителна част, която прави нещата още по-малко по-весели. Така че всеки ще допринесе малко за атмосферата, но дори да е с обикновено спортно облекло или каквото и да е друго, винаги ще е добре дошъл. Освен спортен дух и добро настроение, участниците ще могат да демонстрират и своите кулинарни умения, доколкото разбрахме. Така нареченото брънч парти. Разкажете ни за него. Да, това също е традиция. От самото начало, така предколедно си черпим, нали, не само спортуваме, но и накрая така се награждаваме. Не само за усилията, и просто така се създава и по-социална атмосфера. Възможност не само да пробягаме и да се тръгнем, а да се съберем. Всеки може да покаже кулинарни умения. Много интересни домашни изкушения сме опитвали точно на тези събития. Тази година ще бъде по същия начин. Условието единствено е всеки, който има желание да приготви нещо домашно. Задължително е да е домашно приготвено и да има като кратко представене какво е съдържанието на съответния продукт. Да издаде рецепта. Точно така. След което отново ние ще изкажем своето мнение кой е най-вкусният сладкиш или деликатес, или няма значение какво. И най-добрия, най-вкусният също ще получи награда. Още една допълнителна мотивация. Точно така. Баници правили ли са? О, да. Да. Баници, баклави, торти, всякакви видове. Това е сигурно една доста приятна част. И тъй като е празник,
разбрахме, че ще има и много награди, както и вие казахте, осигурени от генералния спонсор Холдинг Варна. Нека да издадем, може би, част от тях, така или не всичките, да загаднем, може би. Да, няма да споменаваме точно какви ще са наградите. Те със сигурност ще се харесат на участниците. Това, на което искаме да акцентираме този път, е това, че наградите ще бъдат семейни. Пак ще бъдат на томбола, но участник, може да който спечели, всъщност наградата ще бъде не само за него, за цялото му семейство. Така че стискаме палци, повече хора да могат да спечелят награди. Тоест, тук семейството някакси така, наблягате наистина на факта семейство. Ами цялото мероприятие е за заедност. Да. Да покажем, че можем да се съберем заедно, да правим нещо заедно, да се движим заедно. Цялото това е просто да съберем всички и да покажем, че заедно можем да направим нещо. И когато свикнем с тази идея, всъщност ние можем да я пренесем и в други области в живота си. И заради това семейството, приятелите, това да завършим нещо заедно отборно в екип, това е цялото мото на мероприятието. Да, пък и Коледа все пак е празник на семейството. Точно. Точно, да. Коледа е символ на семейството, да. Най-семейният празник от всички. И затова така, още един повод около тези награди, още един повод семейството да се събере и да сподели радостта. Това последното състезание от календара ли е тази година? Или? За тази година, да. Последното по-масово състезание. Да. Ние продължаваме с нашите паркови бягания и дори през празниците не спираме. Всяка събота сме в морската градина. А то и времето, между другото, сега е меко, приятно. Пролетно, за нас никога няма значение. Дори в сняг и в дъжд ние сме там и очакваме ентусиасти като нас. Това е последното масово събитие за годината и още през януари стартираме новата година с едно от най-атрактивните състезания. Брутус Ран, за което ще си говорим. Да. В началото на годината уникално състезание, което малко по-нататък ще направим съпричастни нашите зрители. Казахме, вие наистина сте изключително неуморни в организирането на подобни събития и тази година организирахте доста такива, доста успешни при това. Каква година изпращате? 2019-та? Как я оценявате? Ами, доста. Сега така, като опитаме с направя равносметка, понеже не са едно или две нещата и за набързо да превъртя лентата от началото на годината до сега, наистина бих казал, че прогресът ни спрямо предходни години е доста голям. Има естествено какво още да се желае, но ние сме много доволни от годината и като участници, и като организация, както ние сме се справили с, като си дадем така оценка в ретроспекция от нещата, които сме правили. Така че, смисъла, бих си дал собствена една доста висока оценка заедно на целия екип, защото мисля, че се справихме повече от добре. Организирахме някои от най-мащабните събития в страната тази година. Събрахме много хора, много и благотворителни мероприятия. Направихме много мероприятия, с които дойдоха много нови хора. Запознахме се тази година и на парковите ни бягания, които са всяка събота. Така че мисля, че имаше много положителен резултат. Това е изключително, което правите, защото най-малкото приобщавате хората към спорта, провокирате ги да водят активен, здравословен начин на живот. Нещо, за което, за съжаление, четем в последните, изобщо напоследък, все такива едни негативни класации, че децата ни затлъстявали, че българите там сме първенци по употреба на алкохол, наркотици, че спортуваме по-малко и така нататък, което, че вие сте един добър пример. Надяваме се, да. Надяваме се да стават нещата все по-добре. Естествено, борим се с тези негативни статистики, които са наистина ни поставят в дъното на класациите. Но, както се вижда, постепенно с годините, имайки поглед на статистиката, как сме започнали, как е сега, виждаме, че участниците все повече се увеличават, все повече активни хора има, все повече хора, които се интересуват от нещата, не просто ги правят автоматизирано, което е хубаво, защото по този начин се обогатява и цялото общество, всички познати край тях, край тези активни хора. Така че, мисля, че малко по малко, стъпка по стъпка, няма как да стане изведнъж за месец, два, дори за година. Просто е постепенен процес.
който с общи усилия, тази заедно, за която говорим, мислим, че можем да направим нещата в по-добра посока. Със сигурност. Да кажем няколко думи за все пак ползите от спорта и активния начин на живота. Аз бих добавила нещо в тази връзка. Забелязвам, че много така силно е акцента на отрицателните и негативните ситуации, за съжаление, и статистики. Все по-малко, в смисъл, много по-малка част обръщаме внимание именно на примера и на това, което се прави в обратна посока. Моя призив е, ако може, повече да се показва това, което правят хора като нас, защото никак не са малко хората, които се опитват да се борят с тези статистики и с тези негативни последици върху здравето. Напротив, има много хора, които в различни области на спорта и движението, и ако щете, изкуството, културата, се опитват да излязат от тези граници и да разчупят нещата, да подобрят ситуацията. Така че, може би, трябва да показваме повече тези примери, и мисля, че и статистиката ще се промени. Да, и нагласата на хората все пак спая. Затова и това е нашата политика, уважаеми зрители. Най-веднъж съм го казвал, да показваме доброто, защото постоянно навсякъде, където отворим сайт, къде ли не е телевизия, новини, винаги черни статистики се говорят, някакви неща, все лоши неща, затова трябва да се показват добрите неща. Това се опитаме да направим и ние. И днес в нещо предаване също се опитваме да покажем това. Отново в края на разговора да напомним на нашите зрители. Къде? В колко часа в събота? Съботния ден? Събота, 21 декември, 9:30. Заповядайте на входа на Морската градина до Слънчевия часовник, където ще можете да се регистрирате и да формирате своя отбор и да участвате в щафетно, коледно, карнавално бягане. Старта на събитието ще бъде в 10:30. Господин Колев? Надявам се да се видим в събота. Надявам се да видим много усмивки, много весели костюми, вкусни рецепти и надявам се всички да забавляваме заедно. Това е най-важното забавление да има, особено такава в духа на коледните и новогодишни празници. Именно в този дух, какви са вашите пожелания към, лично за вас и към нашите зрители? На първо място, нека да бъдем здрави, да бъдем добри, да бъдем по-добри, да си помагаме и да не губим духа си. Всичко е възможно. Просто трябва да обединим усилията си и съм убедена, че всичко може да постигнем. Това, което бих допълнял към Краси, е амин. Благодаря ви изключително много за това гостуване. Вярвам, че ще се получи един истински празник събота, уважаеми зрители. Както разбрахте, 9:30 на входа на Морската градина. Благодарим и ние. Благодарим. Весели празници. Уважаеми зрители, сега ще видите афиша с културните събития в град Варна до края на тази седмица. Те не са никак малко, след което започват и минутите за култура. Там Кирил Аспарухов е подготвил поредната интересна среща с режисьора професор Пламен Марков и актьорите Пенко Господинов, Симеон Лютаков и Бистра Окереке. Разговорът обещава да бъде интересен, затова не сменяйте канала. С пожелание за хубав и усмихнат ден. До утре точно в 7.